е от народния представител Моника Ханс Панайотова и той е относно изпълнение на Закона за младежта. Имате думата, госпожо Панайотова, да развиете въпроса си. Благодаря Ви, господин председателстващ. Уважаеми колеги, уважаеми господин министър! Моят въпрос е във връзка именно с приетия Закон за младежта от това мнозинство през април месец тази година. Господин министър, знаете, че относно специално политиката за младежта години наред не съществуваше нормативна уредба в България. И партиите и правителствата се сещаха за младите хора в най-добрия случай по време на избори. Именно за това, именно това мнозинство и това правителство си поставихме за цел това да бъде коригирано и да бъде изработена както дългосрочна стратегия, така и закон за младежта, които към днешна дата вече са изпълнени, така както бяха обещани през 2009 година. От тук нататък обаче следва изпълнението на приетите мерки и възможностите за максимално включване на младите хора в страната при формирането на секторните политики, които имат отношение към тях. Един от ключовите всъщност инструменти в тази посока беше именно създаването на Национален консултативен съвет за младежта, именно чрез Закона за младежта, който беше приет през април месец. В тази връзка бих искала да отправя към вас следните въпроси. Първо, какви конкретни мерки предприема Министерство на образованието, младежта и науката за въвеждането в изпълнение на Закона за младежта? И на второ място, на какъв етап е сформирането на Националния консултативен съвет за младежта, който е предвиден в член 10 от Закона за младежта и кога се очаква да стартира неговата дейност? Благодаря. Благодаря. Заповядайте, господин министър, за отговор. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаема госпожо Панайотова, на 5 април 2012 година Народното събрание прие Закона за младежта, изготвен от Министерство на образованието, младежта и науката. Непосредствено след приемането на законопроекта, Министерство на образованието, младежта и науката предприе необходимите мерки за въвеждане в изпълнение Закона за младежта. Във връзка с горепосоченото бе разработен пакет от документи, засягащ дейността на Националния консултативен съвет за младежта, а именно покана до ресорните държавни институции за излъчване на представители на ниво заместник министри за участие в Националния консултативен съвет за младежта, както и до Националното сдружение на общините в Република България и Националното представителство на студентските съвети. Също така бе изготвен и проект на правилник за дейността и функционирането на консултативния орган и необходимите за това административни документи. Подготвени са и документите, необходими за стартиране на процедурата по определяне на национално представителните младежки организации в страната и вписването им в едноименния списък, както и тези за Националната информационна система за младежта, която се изгражда и допълва с нова база данни за младежките организации. Страната. Утвърдени са формуляри за заявление за вписване в списъка на национално представителните младежки организации съгласно член 24, алинея 1 и 2 и член 25, алинея 1 и 2 от Закона за младежта и заявление за вписване в Националната информационна система за младежта съгласно член 44, алинея 2, точка 1 и член 45 от Закона за младежта. Документите са публикувани на интернет страница на Министерството на образованието, младежта и науката. Срокът за подаване на документи от младежките организации за включването им в списъка на национално представителни младежки организации е до 23 септември 2012 година, след което предстои разглеждането им специално създадена за целта комисия. Предвиждаме в резултат от дейността на комисията да бъде публикуван списък на национално представителните младежки организации в рамките на месец ноември, вследствие на което работата на Националния консултативен съвет ще стартира в края на тази година. В резултат на съвместната ни работа с Министерството на труда и социалната политика на 6 юли 2012 година със заповед на министъра на труда и социалната политика господин Тотю Младенов в националната класификация на професиите и длъжностите в България бе включена новата професия младежки работник. В изпълнение на Закона за младежта Министерството на образованието, младежта и науката подготви актуализирана наредба за условията и реда за финансиране на младежки дейности по новата национална програма за младежта 2011-2015 година, която е представена за съгласуване на министъра на финансите господин Симеон Дянков. За допълнително ресурсово обезпечаване и популяризиране на политиката за младежта в страната,
МОМН разработи и проект по ОПАК на тема „Информираност, координация и партньорство за провеждане на младежката политика в България. Процес на подготовка и проект на актуализирана стратегия за младежта 2012-2020 година”, която ще бъде внесена за приемане от Министерски съвет и Народното събрание съгласно чл. 4 от Закона за младежта. Благодаря. Благодаря. Госпожо Панайотова, имате думата за реплика. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми колеги, за мен е удоволствие, че всъщност последния въпрос от тази парламентарна сесия и последен парламентарен контрол е именно насочен към младите хора и към мерките, които изпълнява правителството за тяхната реализация, заетост и преквалификация, разбира се, интегриране в формирането на политиките на страната. Господин министър, благодаря ви за изчерпателният отговор. За мен беше изключително важно да проследим дали това, което беше обещано и заявено като стъпки, които следваше да бъдат предприяти след приемането на закона, вече се извършва и е факт. И това е всъщност отговор и на притесненията, които бяха изразени в рамките на дебата около приемането на закона за младежта, именно, че той не би бил ефективен инструмент за младежка политика. Всъщност това, което казвате, напротив, дава всички предпоставки да бъде един работещ закон. И аз лично на вас ви благодаря, защото отстояхте по време на дебатите на всички така провокации и опити да се докаже, че не е необходим закон за младежта или че той пък в тази си форма не е достатъчно добър инструмент за младите хора, дори напротив. Като допълващи въпроси, аз бих искала да отправя, да ви помоля всъщност за повече детайли относно проекта, който споменахте във вашият отговор, да дадете малко повече информация и детайли, както и да коментирате също така предстоящи ваши инициативи съвместно с Министерство на труда и социалната политика. И господин Младенов също спомена някои от тях в отговорите си преди малко. Поздравявам ви за това, че имате синхрон всъщност между институциите и единодействие, което се касае особено за младите хора. Благодаря. Благодаря. Господин министър, имате думата за дуплика. Уважаема госпожо председател, госпожи и господа народни представители, госпожо Панайотова, проектът предвижда постигането на следните цели. Първо, разработване и въвеждане на система за наблюдение изпълнението на Националната стратегия за младежта 2010-2020 година и ежегодните планове за действие. Второ, създаване на механизъм за координация и партньорство по изпълнението на политиките за младежта в страната. Три, разработване на мерки за повишаване на информираността на младите хора и обществото за националната политика за младежта. На четвърто място, повишаване на информираността и участието на младите хора в политиките, провеждани от държавата, областната и общинските администрации в областта на младежта. Бих искал да отбележа, че приетият закон за младежта дава възможност за осигуряване на националната нормативна база, необходима за по-ефективното изпълнение на целите на политиките за младежта в страната, основаваща се на по-тясното взаимодействие и сътрудничество с останалите ресорни институции. Пример за това е съвместната ни работа с Министерство на труда и социалната политика, с което предприехме съвместни действия по реализация на националната инициатива «Работа за младите хора в България», в рамките на която на 9 юли 2012 година бе подписано споразумение за обмен на информация между двете министерства с цел идентифициране на млади хора в страната на възраст от 16 до 29 години, които не са активни на пазара на труда и не са обхванати в образователната система, улесняване на достъпа им до подкрепа за насърчаване на икономическата им активност и трудова реализация. Очакванията са изпълнението на споразумението да допринесе за подобряване на междуинституционалната координация на политиките за младежта, чрез съкращаване на времето за обмен на информация между двете институции, синхронизиране на данните, които се използват като отправни точки за разработване на конкретни секторни политики, създаване на база за по-ефективни управленски решения, повишаване на броя на младите хора, включени в активни мерки на пазара на труда, намаляване на дела на безработните млади хора в страната, създаване на реални възможности за социално включване и икономическа реализация на неинтегрираните младежи.
Работата в координационното звено по реализация на националната инициатива „Работа за младите хора в България” продължава, като експерти от Министерството на образованието участват и в двете работни групи. Като първата е за извършване на преглед на законодателството и формулиране на предложения за подобряване на нормативната база за повишаване на младежката заетост, и втората е за извършване на преглед на действащите програми, проекти и схеми с оглед включване на по-голям брой младежи, както и на нови програми, проекти и схеми за обучение и заетост. Благодаря. Благодаря ви, господин министър.